Доброто, здравейте, колеги. Чакай си, много товар са балам, бе. Ай. Познайте се. Кое? Абе, аз ще кажа. Днеска ганджата е по-голямата. Ха-ха. Щото ми се скъса хартийката. Легализация! Кога? България? Ала, матрица, знаеш кой нема кефи? Аз искам да си пиша на български, бе. Както аз искам. Да, не както ви искате. Как са те с поправки от страна на социалните мрежи. Аз може да искам да пиша на диалект, бе. Ви кои сте? Питам само. Добро утро, здравейте, колеги, относно случките, които се развиват тук. Готови ли сте да чуете поредната олигофрения? Нищо. Така, вчера разбирам, че тук е получено писмо. На този адрес, бе. Дет не е на никого, дет ние не сме регистрирани на него. Познайте от кого? От местното монопол Енерго Ибердрола. Някой да реши, че се обърках нещо. Повтарям пак за неуките. От местния монопол върху електрическата енергия Ибердрол. Да. Всичко останало е тяхно. Нали, за балъците, дет не знаят, и сега ще разберете, що така смятам, т.е. що съм сигурен. Тъй. Получава вчера писмо тук, в което ЕТС Ибердрола, с които ние нямаме работа много отдавна. Слушайте малко. Ще стане дълго видеоцето май. С тези Ибердроли нямам никаква работа. В момента, знаете ли какво се случва? Оператори затварят телефони, пренасочват на към телефон техен за връзка, за работа с клиенти или да знам кафе, който сега ще ви кажа вчера за около 3 минути музика и пълна измислица, докато чакат оператор да се включи. Да, на няколко превключвания и около няма и минута разговор с оператора, и преди и на минута, докато се разберат с компютъра, защото той отначало говори алгото. 3 евро заминаха, защото кой казвам, за 3 минути, май нямаше 3 минути, както и да е. Много бързо стана цялата работа. Да. Значи ни трябва да заредим 50 евро да можем слушаме глупостите, чуете ли кой казвам, защото ние работим с лимитни карти, няма такива. Той там толкова ще излезе, на договорните толкова ще излезе, както и да е. В писмото, което е адресирано до адреса без получател, значи няма на писмото, да хора, ви го валя сега, снимам после да го кача. Писмото не е адресирано до получател. Няма физическо лице вътре описано, до което трябва да стигне и писмо като крайна цел. И да дръпна само. Легализация ще има ли? България. За да има легализация в една държава, трябва има държава. Държава България отдавна не съществува. В фирма легализация няма как да се направи, защото е част от майкинта ви. Той писмотът не е адресирано до никой. В него, значи, жена ми се пъна да го привежда и бати ганджета от скъпото. От скъпото, от най-скъпото. Знаете ли? Още малко и до там. До там, докато момент само да вмъкна. OnlyFans! Абонирайте се за сайта ми във Facebook OnlyFans, където ще ви направя свидетели кой е той.
Там бе, сега дед го видяхте. My Terasa Farm. Та на писмото пише: добър ден, адрес. Ако още... Не точно тъй нещо тако се. Ако още един път се закачите незаконно за електрическата мрежа, не знам кой ще станело. И съответно аз пошторях. Да, въпреки че знам, че жена им може да е объркала превода, знаете ли какво се оказа? Не объркала нищо, бе. Тя с Google преводач там, той превежда като... Айде да казвам като кого. Чувате ли кой казвам? Значи, той нещо го получаваме от тез тросъци, за които то се случва. Човешко е да се греши. Правят си каквото си искат, си бършат газа се. Ето и чуете ли кой казвам? Да, Бог тъй бил решил, сектантските им измислици, тук и не само тук, по цял свят. Да, то сте бил решил, оня тъй бил решил. Кой Бог, бе? Вили сте Бог, бе? Насрана болница, университетска, тук горе дето се решават и не, я чакайте тъс да я оставим лапито, че на нас не трябва такова. Да се изкърти тя да го роди. 3 опита за убийство. Чувате ли кой казвам? Болница шибана. Да се върнем на енергото. Те си идиоти. Значи, какво се случва тук, ще ви кажа мотамо. Преди време закачат и на путка е тук тъй. Наркоманка с 2 деца големи, дъщеря е вече докторица. Чувате ли кой казвам? Да ви разкажа ли малко повече? Да паднете от коня, да видите кашива лекувате тук горе. Тъй. Тъс. Сега мене изобщо не ме интересуват нейните порно истории. Да, защото тя други няма, по всичко се личи. Нейният адрес е закачен. Точно е тъй. Да. Да не плаща. Не. Заради той на нас дъщерната фирма на Ибердрол, как се каже, Натуржи, да, значи за каква каша е дирече? Значи тук те гасят тока преди време. Ние търсим друга компания, с която да сключим договор да ни пуснат тока. Пускат тока някаква компания, тук с едни стойки и чупки, разказвал съм в видео, мога да разкажа пак какво се случи точно. И служител на Натуржи доди тук и на закачи. Да, тока светна. През това време жена ми тук направи си договор по телефона с тези Натуржи. Точно следствие на този договор беше той закачани. Идването на този тук долу, качването му горе, опита му да ме баламосва, че трябва да дам 40 евро, защото да смени главния бушон. Не бе, не трябва да ти давам нищо, то няма ток. Ти как разбра, че не работи, като то няма ток. Намерил църква са кръсти, както и да е, и слезе долу и закачи нещата. Служител на Натуржи. Дошъл със служебна кола. Мота са тук 1 час нагоре надолу етажа таблото. Чувате ли какво ви говоря? И накрая от тези, като си искаме купса, т.е. номера на електромера, те ни диктуват на етаз комши, където ви говоря за нея. Той коше рече. И сега ми скачат, за да покрият едно незаконно закачани, което е извършено от тях срещу, разбира се, нещо. 300 евро струва тук, както и да е. Да прикрият след той още едно такова, ама те го изкарват такова, да, и той е извършен от служител. Да, за да покрият този служител, който е трябвало да направи той нещо, сега ние получаваме писмо, че ако още един път закачим сами, ало, глупаци, значи ми право на втори път, че аз един път не съм се закачал, значи да сега го закача. Кой ще кажете? Енерго, нещастници, Испания. Та се случва, аз ще ви покажа какво се случва сега. Кое се случва, бе? Всеки греши, вие сте грешници и си правите каквото си искате и за тето и нещо са крити всичките е тук. Абсолютно всичко тук е умишлено. Няма богове, няма никой, всичко тук е човешка грешка и наглости. Абсолютно всичко. И аз мога да докажа. И като приключа с моя случай, продължавам с други. Шила смачкам. Да вмъкна само. Разбирате ли, бе? Драги зрители, ако евентуално има интерес, какво се случва тук у вашия мерак евро педеращината ви? Да. Разбирате ли, бе? Ако още един път сме се закачали... Кой се е закачал, бе? Путка ви майна да иба. България, легализация ще има ли? Питам сам.
До кога ще питам? Пак повтарям, за да има легализация на нещо в една държава, трябва да има държава. Ха-ха! Няма как да ви легализират троята, колеги. Изящите ги, нещо направите. Да. Или въззирайте от фирмата. Или въззирайте от фирмата. Да. Защото пак повтарям, ето тук може. Гледам си, пуша си, не продавам. И няма проблем. Какво друго да вмъкна в и тъй станалото дълго видео, бе? Какво ще да ви такова? Ще ви снимам тук тези, чакайте, че сега аз ги знам, сега ще се направят малко на интересни, тук тези може да няма реакция, да, ама тези ще начертаят нищо да си пак е тук горе, да се изобразя, ами аз ето почертих небето да видите за какво става въпрос. Пък имам около 70 снимки на един хард диск, дето ако успея да ги извада оттам, ще ви покажа как от ясно небе лятото преди 2 години стана пълен мрак. Филма е жесток. В снимки е трак. Отдолу са датите, часовете. Качвал съм малка част от нея в Twitter отдавна. В един акаунт, дето аз Twitter вече. Чете. Питайте. Ха. Кога интересува нещо, да ви обада е тук как става. Дете слуша Сули и Пули, що че ви каже тук всичките глупости, дето съм ги слушал от България, как става нещата в Испания. Нищо не е вярно. Нищо не е вярно. След връзка с специалист се оказва, че тук долу всичкото наркоман не знае какво говори. Не знае какво говори. Разбирате ли? Разбрахте ли, че за да възсветнат как да си... Как да се снабдите, да се свържите с служебен адвокат тук тъй, който да вас защитава в съда служебен, казвам ви трябва 4000 евро. Разказвам в предното клипче от вчера едното. Още ще ви обаждам. Да. Енергото. Разбрахте ли какво стана сега? За да прикрият 2 престъпления, извършени от тях за нещо, бе да знам за какво. Ние получаваме писмо на адреса, което не е адресирано до човек. И за тези 3 евро там за минута и половина 2 разговор с служебния телефон за връзка с клиенти на Ибердрол. Да. Момент само. Направо се загубих. Да бе, този телефон, да, от него разбрахме. Момент, че се сета и сега, че те са 15 неща. Сега ще спра той да снимам, почвам друго. Да, знаете ли какво научихме? Че практически жена ми била имала договор с Ибердрола, значи прекъсна връзката точно в момента, в който он оператор обясни, че жена ми била имала договор с Ибердрол. Аз ще ви кажа, не е имала никога. Не е имала никога договор с Ибердрол. Направиха и тук 15 договора с някакви НД-са, ЕПД-са, някакви такива порнографски ЕРП-та, мисля, че им викаха в България. Да, дето те ще вземат хай-тока от енергото, па ще го продават на вас да слагат ни пари отгоре, защото са абсолютно ненужна част по пътя, ама както и да е. Да. $20 договора правиха. Чувате ли кой казвам? Не знам колко са. Ако се изкарат записите на всички разговори, които започват с разговора, се записва, за да може да ви запазим личните данни. От служебен телефон на енергото, повтарям пак, в друго видео съм го споменал, че на нас ни казаха, че губя се. Да, защото среща трима няма тия гледат към мене. Не, че не съм свикнал. Да. Тука да обобщя и да приключвам, че не виждам колко време драща вече.
че забивам, ама откачам, казвам ви. А добре, че и гамбата, 15 минути, нищо не казвам за 15 минути. Да. Правят си буквално кой каквото си иска, чуете ли кой казвам, и по пътя без значение кой от коя гилдия е, да, и какво работи непроизводствена сфера. Видят ли някой, че се е насрало, много почват да го защитават всичките, защото и те се насират. Чуете ли кой казвам, и докато защитат него, почват да се насират и другите, защото са наред. Ало, тук се извършват безбожни беззакония и престъпления в тъс държава тук, да, дед била евро, не знам коси и закони била имала, денонощно. Тук, защото някой се е напил на смяна, умират хора. Чувате ли кой ви казвам? И аз се извирайте, бе. Сезиранти. 4 бона. Струва тука. Да ме насочат към служебен адвокат, ако не се справят те първия път. Благодаря за вниманието. Да. И сега ще трябва да ги платя някак си. Ще ме видите пак.